намираш най-въодушевяващия ъгъл на Саграда Фамилия. А именно не знам какво повече да кажа. И добре дошли в Барселона. Гледката е, меко казано, неповторима. Да, такива типичните туристи, които минават с едни слушалки с касетки, с някакъв гид, който седи не толкова близо до улицата, защото минават коли. Вау! И затова плащаш примерно 30 евро, някой да ти казва да не заставаш близо до улицата. Абсурдно. Идват някакви китайци, погна ги тук индийците и с едни сапонерки. Опа, тази гледка е по-хубавата. Да. А тук по принцип имаш един тренд в TikTok, от тук излизаш с ескалатора и си оставаш на самия ескалатор телефона, его е оттам. Обаче сега седят постоянно полицаи и правят проблеми, защото блокират ескалатора. Иначе тук гледката вече е... това е ъгъла. Ние се забихме зад Саграда Фамилия и се чудиме, що няма много хубави ъгли, обаче его е. Това е ъгъла. Жестоко. Ето го човека прави балончета. Романтично ми е. Чести 14 февруари. Някъде загубих криска. Криската. Жестоко.
Todas las horas que quedaron por vivir esconderán bajo la penumbra de un farol. Se dormirán todas las cosas que quedaron por decir. Se dormirán. Las promesas de mi amor se irán contigo. No olvidarás. En la estación lloraré igual conmigo. Барселона е невероятен, един от най-хубавите градове, които съм посещавал. Изключително много забележителности и неща, които могат да се видят и ни предупредиха, че ще бъде много скъпо. Моите впечатления въобще не са такива. Не смятам, че е чак толкова скъпо, колкото ни го представиха. Честно казано, цените по магазините въобще не са толкова високи. Единственото нещо, което действително ми се струва доста по-скъпо е храната в заведенията и напитките. От тази гледна точка Барселона може да бъде много скъп. Стига да не се храниш всеки ден по ресторанти, не е необходимо да харчиш толкова много пари и Барселона може да бъде прекрасен и дори бюджетен вариант за екскурзии. Едни от най-интересните неща, които всъщност посетихме, са Саграда Фамилия. За голямо съжаление не успяхме да влезнем вътре. Причината са дългите опашки и краткия ни престой в Барселона. Съответно, просто не можем да си позволим да чакаме на опашки няколко часа. Пък и хванахме уикенд и определено беше доста по-пълно. Едно от местата, които за мен са напълно задължителни, това е Парк Гюел. Билетите си купихме онлайн, 18 евро на човек, като е хубаво да се купат предварително, защото си избираш точен ден и час на влизане. Ако случайно подраниш 30 минути, час по-рано, биха могли да те пуснат, не е проблем. Въпросът е горе-долу да се спази времевия слот, който е запазен в интернет. Паркът се обхожда сравнително бързо, между 40 минути и час и половина, ако се разхождаш и се наслаждаваш на гледките. Строителството на самия парк е стартирал 1900 година и приключва 1914 година. Паркът официално е отворен за посещения от граждани около смъртта на Гауди през 1926 година. Гауди посреща своята трагична смърт на 73 годишна възраст, след като е ударен от трамвай. Да, точно така, от трамвай. Към този момент той бил неразпознаваем, но не от удара от трамвая, а заради самата му визия, гъстата брада. И докторите са успяли да го разпознаят чак когато е пристигнал в болницата. Определено Гауди не е бил от хората, които са обичали да живеят охолно. След смъртта си Гауди остава детайлни модели на Саграда Фамилия с идеята те да бъдат довършени. А към днешна дата брилянтният испански архитект Йорди Фаули и Ойер поема отговорността да завърши църквата. Това нещо се очаква да се осъществи до края на 2025 година. Така че ако не искате вашите снимки пред Саградата да изглеждат ето така, повярвайте ми, най-добре изчакайте до края на календарната година, за да може да се насладите на красотите на Гауди. Барселона. Каквото и да кажа за Барселона ще бъде малко. Един уникален град, който си заслужава да се види. И въпреки това усещам атмосферата на града, животът в града и определено бих дошъл да живея тук. Дори няма да ми мигне окото. Докато в момента в София вали сняг, минус 5 градуса, слънце 15 градуса и животът просто е прекрасен.